Здравейте отново! Преди рекламите си говорихме за изкуство, но сега сменяме темата с нещо коренно различно, защото е време да си дойдем на думата. Всеки казва, че политика е мръсна дума, но дали това оправдава политиците да говорят като каруцари? Трябва ли езикът от улицата да влиза в парламента? Това принизява ли политиците или напротив? Откроява ги и ги прави по-симпатични на масите. На тази тема днес те захапят нашите майстори на спора. Човекът, който си прави фитнес режим, присажда си коса и си купува криптовалути не за друго, а за да покаже всичко това във влога си. Дами и господа, YouTube ексхибиционистът Дани Петкано! Срещу Дани се изправя неговия партньор и ко-водещ България търси талант. Разбира се, стига да е дошъл на време за ефир. Представям ви любимия ми телевизионен враг. Сашо, къде е? Вие до сега спорили ли сте някога в ефир? В ефир да сте... Как така? Аз не съм ви виждал да спорите. В самия ефир. В самия ефир. Те го отрязват това нещо. Да. Сега нищо да. Няма да отрежем. Абсолютно нищо. Успокой според се, вас... Той без това не остана много... Толкова малко ни дават, и без това не остана много зарязане, така че... Да, имате... Те рязаха през имате достатъчно време да се скарате, да се хванете кой за каквото има и кой за каквото може. Необходимо ли политиците да говорят на жаргона на улицата? Не е необходимо, но според мен е нещо абсолютно нормално. Кой избира политиците? Те са народни избранници, нали така? За добро или лошо? Кой избира политиците, господин Кадиев? Ние. Точно така. Ние използваме ли жаргонни изрази, използваме ли понякога вулгарни изрази дори? Не. Сашо? Моля! Не, сега шегата на страна, използваме ги. Точно така. Използваме ги. Тоест, ние какво очакваме? Защо се изненадваме, когато хората, които ние сме избрали, които ние харесваме поради една или друга причина, може би защото са олицетворение на нас, човек защо започва в един момент да харесва себе си? Дори да има някакъв проблем. Ето аз съм с голям нос, криво лице и така нататък. Но никой не, не харесва това, което ти описа. Обаче, момент, аз кажа говоря за себе си. Не се писи. Слушайте, това е психология. Това е психология. Заставам в огледалото, не се харесвам. Заставам в огледалото, не се харесвам. На третия ден започвам, бе, не съм толкова зле. На четвъртия ден, абе, аз не съм изобщо зле. На петия ден, бе, аз съм страшен, бе. И в един момент ти започваш да харесваш отражението в огледалото. Затова тези хора, политиците, те са отражение на нас и ние ги харесваме. Добре, това ли ти е гледната точка? Приключи ли или още си тренирал вас? Аз... Питаме, чак те си каже първо, той се заяжда. Саше каже. Не, това ли е окончателно? Ма после ще продължи спора, бе. Чакай малко. Дайте нещо за финал на него. Си ходиш? Само като си браво. Така, аз няма се правя толкова струмен като теб, но ще ти кажа моята гледна точка, която аз мисля. Хубаво, ние сме избрали тези политици, така нали, тези народни представители, за да са там и да отговарят за нашето здраве и благосъстояние. Благодаря, че се съгласи с моята теза. Смятам да преминеш нататък. Ма не е вярно! Не е вярно, аз съм почти съгласен с Сашо. Защото... Ма аз не съм казал нищо още. Ма не, да, аз те познавам. От малък! Какво ще кажеш? И знам какво ще кажа, защото аз и ти като мен си мислиш, че не може се да ни е срам от политиците и от това, което говорят и те правят. Да, не става дума даже за срам. Аз мисля, че когато едни хора са избрани някъде, примерно, ето, Николаос Цитиридис е избран, да, не от народа, защото ако го питах, нали, но все пак е избран от хора, от процент, които зависи това нещо, за да бъде тук. И неговия пример, начинът по който говори, начинът по който мисли, начинът по който се държи, да бъде пример за останалите. Това значи, че Сашо го казва, да? И не казвам за да бъде добър или лош пример, но да бъде ролеви модел в случай, в който може да покаже нещо по-добро от нашата действителност в човека. Саша, политика, не съм приключил, политика би трябвало, като застане на тази трибуна, която отговаря пред цялата си нация, пред своя народ, неговите хора. Суверен е много модерно, кажи го. Да, пред суверена. Ползвайте ги вие тия изрази. Седи там на тази трибуна и той говори и неговите мисли, неговите думи, според мен, трябва да бъдат красиви, трябва да бъдат добре подредени, трябва да бъдат смислени и трябва да показват, че човек може да прави нещо повече от това да мучи. Знаеш ли, както когато... мучат знаеш ли... твоите приятели, очевидно, които ти защитаваш, и някои от тези политици.
Няма ти е лесно. Няма ти е лесно. Дани, да знаеш, няма ти е лесно. По твоята теза, първо, знаеш, че журналистите са тези хора, които всъщност налагат така наречения тренд или модата в начина на изказване, въвеждането на нови чуждици, на употребата на жаргонни думи. Не, не, те не го налагат, но го подкрепят. Слушай сега, това е едното, за което ти опонирам в твоята теза. И второто нещо е, когато човек се изказва много високопарно, когато човек се изказва много високопарно и използва сложни изрази и думи, хората приемат ти, че си много интелигентен, но не те разбират. А идеята на тези хора, този лакмус от нашето общество, който ние сме избрали да ни представлява цялата нация, включително и пред целия свят, ние трябва да го разбираме какво говори. Добре. А не да застане и да говори с нея. Знаеш ли колко думи използваме българите изобщо в ежедневието си? 3000 думи използваме. Знаеш ли колко думи има в български език? 90 000. 90 000. Да, е доста. Ние използваме само 3000. Кой е ползвал толкова думи? И ние очакваме да дойдат някакви хора, които да са свръхинтелигентни, да имат огромна обща култура, да се изразяват невероятно и да ни говорят на неразбираем език, защото не използваме 3000 думи. Добре, само. Чай сега, разбирам какво казваш. Аз тук ще ти кажа пък нещо в замяна. Разбира се, че обществена фигура, в случай политика, обществена фигура. Има такова нещо. Ти също си обществена фигура. И ти, Саше. Да, и ние сме обществени фигури. И Дани също. Той ред на мисли, нашият език се чува от повече хора, да кажем, от езика на колегата оператор в момента. Но това не означава, че не трябва да има баланс между смислената реч, умната реч и все пак богатата, виеватата реч и в същото време баланса, ето го баланса, разбираемата реч, за да може хората, които нямат образование, защото всяка една държава има хора без образование, не могат да четат, не могат да пишат, те не са слушали Стиви Уондър, не знаят кой е Рета Франклин, не са чели нещо си избери, Оскар Уайлд. Ескалира тук, между другото. Да, и във този ред на мисли, те разбира се, че не могат да ги разбират повечето неща. Но все пак трябва да бъдат учени от тези хора, които са там, че има и друг свят, че има и друг израз, че има и други настроения, има други вкусове. Това е. А не е въпрос на възпитание. Ама ти е въпрос на възпитание това, което те говорят. Сашо, ти... Въпрос на възпитание в политиците ли? Да. До голяма степен да, защото те са... Аз не ги познавам лично, но съм останал впечатление, че някой от тях просто не става за тази работа. Mm-hmm. И то не защото ние го казваме, просто защото очевидно, защото ти не можеш да си завършил в изгорелото некъде и да излизаш после по телевизията и да разправяш на хората как ще трябвало те да живеят. И че ти мислиш, че така било хубаво, защото те били избрали. Нещата не трябва не го избрали въобще него. Нещата трябва да се обърнат. Партията, приятели, други схеми. Приятели, нещата трябва да се обърнат. Значи, ако ние приемем, че сме такива и политиците са олицетворение на нас, ние трябва да се променим, тогава ще се променят и политиците. Е, да, това е основен ход. И тези неща могат да се случат по много различни поводи. Първо, ние самите да имаме желание това да се случи, най-важното. Второ, образователна система, възпитание, за което говорихме, нали, има много причини. Но ако очакваме някой човек, който е интелигентен, ще застане от парламент. Контрол. Кой гледа парламентарен контрол от вас, скъпи музиканти? Прея гледа! Кой гледа? Гледаш парламентарен... Да. Кой друг гледа регулярно? не го излъга. Значи никой не гледа парламентарен контрол. Тоест, какво значение има, дали ще застане един човек и ще лее някаква феноменална реч от него, или, примерно, шоуто на Николаус, което се гледа от милион души, примерно. Благодаря ти. Той има много по-голямо влияние върху начина ти на... Само в неговите сънища. Благодаря ти, Саше. Благодаря ти. България търси талант, се гледа от милион души, да не каже 1 250 000. Ама за предиобед мълчиш, нали, мискинино? За предиобед мълчиш, тишината лекува. Тишината лекува. Може ли да се включи? Продължи, да, аз към се включа тук. Аз ще обора веднага това, което казваш. Аз не казвам, че трябва да се използват жаргони. Спорти, не че нещо лично, напротив, аз уважавам спортистите, те са страхотни хора, много тях прославят България по начин, по който никой друг не може да го направи. Аз уважавам тези хора. Но тези хора, те са учили за да бъдат спортисти. Те не са учили за да бъдат учени, те не са учили за да бъдат логопеди или да бъдат някакви мислители, да бъдат някакви демагози или да бъдат някакви писатели. Така. Да, Любен Дилов си не е бил на логопед, очевидно. Бил е доста, между другото. Но не е проработа. Бил е доста. Кажи да. Слушай, трябва да го пишем на колко логопед е бил. Приятели, слушай сега. Искам да ти кажа, че много спортисти са, да речем, в политика. Те свикнали се разбират с по една дума. Бързо, дай, там, насам. Тук се явява вече и смисъла на
На кое бе, Дани? Махалото на ръцете, което изема ролята на речта, приятелю. На това, което работи, да. Хората свикват само като те погледне и ти каже: ей, и ти знаеш за какво ти е казал, ей, да отиш, а не да ти обясни нормално, не да ти каже. Започва... Винка Диев, може ли да направите това и това, защото това е... Точно така. А езика на тялото, това знаеш ли? Саше! Защото това език на тялото... Неща, без да има приказки, но необходимо ли е да се ползва на публични места? Какво създаваш работа на монтажистите на това предаване? Не, редакторите поудява. Сега да ви питам нещо. Вие сте излизали извън София. Когато говорите с човек от по-малък град, от провинцията, и когато говорите вашия правилен софийски език... Той не е правилен, но да речем. Да кажем, не, най-правилният уж, нали, бил от Велико Търново диалекта. Се тая. Но когато говориш на софийски, да, на софийски, ти си от Горна Оряховица, тихо. Когато говориш на софийски език... Да. Не са ли ви казвали много, че ти са на къв ми се правиш, говорейки така? Добре, ще договоря. С много кратък пример. И точно заради това се случва избирането на човека от народа. На този махленеца, който, нали, говори точно на езика на мнозинството. Аз съм имал не едно-две гаджета, само ще ти кажа, извън София, които са говорили на собствения си диалект. И това не ми е пречило в нито един случай аз да ги обичам, да бъда влюбен в тях и дори да правя любов с тях. Дори да правиш любов с тях. Дори! Дори това! Да. Дори това. Защото, по принцип, това е последното, което би могъл да направи човек. Естествено, ти си джентълмен. Саше, бариерата на... Саше, на езиковата култура, Саше, да? Жената като вика, ние, ти чуваш е, сигурно и затова се мислиш, че си много успешен в леглот. Ние говорим за диалекти, говорим за хора извън нали, столицата, защото тези хора, те идват... биват избирани. Добре, мога ли да ти кажа нещо в прав текст? Аз съм завършил училище за актьори. На тебе ще ти кажа какво там ни задължава да правим. Да, от първоговор. В академията, конкретно, която е надфиз, нали се казва в момента, преди това ВИТИС. Там, когато постъпим, там 90% от хората, които учат за актьори, са хора от извън София. Нормално е. Идват със своите диалекти. Още на първите часове нашите професори казват: пичове, вижте сега, разбираме, ние уважаваме това. Ние не казваме, че сте някакви селяни или че нещо говорите лошо. Просто вие искате да ставате актьори. Тоест, искате да седите на сцена и да говорите на много други хора. Ето и го паралелния пример с парламент. Вие трябва, задължени сте да се научите в тези 4 години на вашето образование, освен всичко останало, да говорите правилно. И когато излезете на сцена, да може да говорите красиво и правилно. Затова има хора, които се занимават с нас по правоговор, има логопеди, хора, професори, доценти, доктори, така всички тези години. Това не е случайно направено, защото когато застанеш на публично място, ти трябва да можеш да си изказваш по това. Не може сега да викаш, гледа какво стана ся, докато си на трибуната на Народното събрание, викаш, какво стана човек, много ми е кофти, сърби ма тук или ще си да до майки ни да видя. Ами аз разбирам, че това си е наш език, но трябва да се ползват на конкретни места. След като не можеш да го говориш това нещо по този начин, еми не стой на тази трибуна, това е според мене. Добре, приятел, не стой на тази трибуна, обаче няма университет, за да станеш депутат. Нали така, както има университет? Абе, хората се самоусъвършенстват. Николай от Ситирио, шегата на страна. Какво прави това момче всеки ден тука? Той ако седни и каже, той чете, пише... Не. Това е шега. Седи тук и се труди всеки ден, за да усъвършенства себе си. Ама аз това казвам. Илото. Аз това казвам. Голям бял гълъб. Голям бял... Бля, ето, не мога още. Ми не мога още. Мали, Сашо, затова още в началото казах да се обърне фунията. Ние трябва да се променим, за да променим хората, които застават отпред пред телевизора и на трибуната. Това е лична отговорност. Когато ти ставаш народен представител и се занимаваш с политика и ще отговаряш за съдбата и за здравето и за парите на милиони хора в една държава, извиняй много, ще седнеш у вас, ще се учиш на говор, ще се учиш на музика, ще се учиш на вкус. Ма не е това и ще ядеш хубава храна. Морала на тия горе е проблема, не техния изказ. Морала е проблем. Депутати ще ставате, когато аз кажа. Следваща партия, като направя. Окей? Okay? Ще поговорим. Чакай, кой пост даваш? Гледай, кой пост даваш? Защото днес слушахме Вивалди. Утре обаче тук ще бъде нас в момента. И след Вивалди точно да говори, че трябва политическа фигура да си говори народен език. Както си иска да си говори. Ще стане поредното издание. Николаус Плюс ще има, но това утре сега номината, която няма да чуете никъде друга. Да ще прочетете ли вие? Може ли да добавя нещо? След спора. Къде да заседава 45-то народно събрание? В старата или в новата сграда, за да няма сърдити, беше решено да се заседава на място на изгорелия софийски цирк. Обичайте се, подкрепайте се и не хранете животните, освен ако не са ви. Лупнини! Yeah!